България има дълга и интересна история, която започва много преди създаването на съвременната българска държава. Периодът, известен като преистория, обхваща хилядолетия преди началото на писмената история и оставя след себе си много ценни археологически открития. Първите следи от човешко присъствие на територията на България датират от епохата на Палеолита, около 1,5 милиона години преди храни. Тези първи обитатели са били ловци и събирачи, които са живели в пещери и подслони, използвайки каменни оръжия и инструменти. Един от най-известните примери за палеолитно селище е Костенките, разположено на река Вита, където са открити множество кости и оръдия на труда. С развитието на неолитната революция около 6000 години, Проспект храни хората на Балканите започват да създават постоянни поселения и да се занимават с земеделие и скотовъдство. Това е огромен напредък в човешката цивилизация, защото хората започват да разчитат на контролирани земеделски производствени практики вместо на лов и събиране на храна. През този период в България са изградени първите трайни селища, като Нове, в близост до Стара Загора, и Боженци в региона на Велико Търново. През следващите хилядолетия, по време на бронзовата епоха, около 3000-1200 години. Проспект Харту се наблюдава бързо развитие на обществата. Хората започват да изработват бронзови оръжия и украшения, а търговията и контактите с други култури се увеличават. Един от най-значимите археологически обекти от този период е гробницата при Вълчитрън, където са открити златни съкровища, които свидетелстват за високо развити умения в изработката на бижута и изделия от ценни метали. През желязната епоха, около 1200 до 500 години. Проспект Христоста, на територията на днешна България се появяват нови, по-силни племена и култури. Най-значимото сред тях е тракийската цивилизация, която се развива в югоизточната част на Балканския полуостров. Тракийците са известни със своето изкуство, религиозни вярвания и социална организация. Те оставят след себе си множество могили, които съдържат гробници и съкровища. Един от най-известните археологически обекти е Кърджали, където са открити впечатляващи тракийски паметници и изображения на божества. Траките са били не само велики войни, но и майстори на златарството и глиненото производство. Те също така са изобретили множество новаторски техники в строителството, като например крепости с уникални стени, които устояват на нападенията. Тракийските царе били покровители на културата и религиозните практики, а техните гробници, като например тази на цар Сефт, се отличават с величествената им архитектура. През 8 и 7 век преди храни в региона на България започва да се формира и една от най-старите български култури, която по-късно ще даде основата за развитието на самостоятелната българска държава. Тази култура е обединена от общи езикови, религиозни и етнически черти, които ще се запазят през вековете, въпреки влиянията на различни завоеватели. До края на преисторията България се е трансформирала в един от най-развити региони в Балканския полуостров. Тук се крият корените на многобройни цивилизации и народи, които, по-късно в историческия процес, ще се съберат под знамето на новата българска държава през 9 век, когато хан Аспарух основава първото българско царство. Тази праисторическа история оставя дълбоки следи в българската култура и идентичност, които и до ден днешен са живи в обичаите, традициите и археологическите паметници, които можем да наблюдаваме по тези земи. През 4 век преди Хретима, в края на желязната епоха, траките започват да изпитват засилени влияния от елинистическата култура, след като Александър Велики и неговите наследници разширяват своето влияние в региона.
Въпреки това, тракийските племена запазват своята идентичност, като продължават да съществуват като силни и независими общности. Техните укрепени селища, така наречените крепости, и дълбоките им културни корени в изкуството, религията и обществото остават важен елемент в развитието на региона. През 3 и 1 век преди хранилище в България възникват и нови политически образувания. Пример за това е създаването на така нареченото Одриско царство, което е едно от най-могъщите тракийски царства. Царство Одриси обхваща голяма част от територията на съвременна България и Македония и е основен конкурент на Римската империя в тези области. Това царство е известно със своето развито изкуство, архитектура и търговия, като в много от находищата се откриват уникални съдове, украшения и други артефакти. Един от най-големите археологически обекти, свързани с тракийската култура, е могилата на Сефт в Казанлъшката долина. Тя е част от тамна резка Тракийска долина на царете, където са открити множество гробници на тракийски владетели. Могилата на Сефт съдържа уникални златни и сребърни предмети, включително златни маски и украшения, които свидетелстват за богатството и могъществото на тракийските царе. През 1 век преди хранилище България попада под римско влияние и по-късно става част от Римската империя. Това води до значителни промени в културния и социалния живот на територията. Римляните строят множество пътища, крепости и селища, които оставят важни следи в археологията. Въпреки римската доминация, тракийската култура продължава да съществува в различни форми, като някои местни племена се съпротивляват на римското управление. С времето, влиянието на други цивилизации, като гърците и римляните, продължава да променя и усъвършенства местната култура и начин на живот. Въпреки многобройните нашествия и смесването на народите през вековете, тракийската идентичност остава силна и стабилна. Много от обичаите, вярванията и дори архитектурните стилове продължават да играят важна роля в ежедневието на хората на Балканите. Тази динамика на взаимодействие между местните народи и чуждестранните завоеватели отразява процеса на създаване на нови културни форми, които в крайна сметка ще доведат до възникването на българската народност. В този смисъл, праисторията и ранната история на България не само че формират основите на съвременната българска култура, но и остават важен аспект от историческата памет на нацията. От праисторическите селища и гробници до величието на тракийските царе и римската колонизация, България през тези древни времена е място на културно разнообразие и обмен. Тези ранни цивилизации и техните достижения са част от богатото наследство, което българите носят със себе си и което ни помага да разберем по-добре корените на нашата идентичност и култура. Независимо от хилядолетията, през които е преминала историята на България, тези древни култури и тяхното наследство все още остават живи в народната памет. Археологическите разкопки и културните традиции, които съществуват и днес.